Gross. Още веднъж добър ден на всички. Да започнем с една тема, която така вълнува нашата общественост. Именно образователната инфраструктура в град Сливен. Каква е постановката на въпроса? Години наред голяма част от училищата в общината, на територията на общината, учат на две смени. За мен лично са безспорни предимствата на ученето на една смяна, като започнем от това, че децата учат в по-голямата част, почти само в светлата част на денонощието, не се налага да стават толкова рано. Освобождава се материална база, която може да бъде използвана за всякакви извънкласни форми на обучение и развитие на интересите на децата. Здравословно това е много по-добре за децата и това е становището и на здравните власти. За мен е по-добре и за учебния процес и това да доведе до повишаване на успеваемостта на учениците. За родителите, особено за тези, които имат деца, учите в различни смени, е много по-удобно децата им да са заедно на една смяна, да не са заети от тъмно до тъмно с логистични организации. Имаме на територията на града достатъчно материална база, за да си го позволи. Въпрос на оптимизиране на тази материална база е това да може да се случва. Това е и целта на един анализ, който доста време правят експертите в общината. И така, обработката на тази информация, на този анализ е едно предложение как това може да се случва. За мен години наред пропускаме една възможност, нещо, което имаме възможност да направим като град, като общност за децата на Сливен и от което не се възползваме по ред причини, може би за така някой от тях ще стане дума защо не се възползваме. Това касае включително и деца, които още не са тръгнали на училище, касае такива, които те първо ще навлизат в образователната система и в детски градини и в училище в следващите 10, 15, 20 години. Това е важният проблем за мен. В хода на дискусиите се срещнах с много от и заинтересовани страни в процеса на образование, и странични наблюдатели, и родители, и ученици, и учители, и директори, и синдикати, граждани. Като че ли има общо съгласие, че ученето на една смяна е по-добро за децата, въпреки че чувам и алтернативни мнения. Напоследък, предполагам този дебат ясно показва защо никой не е повдигал този въпрос в годините. Моето мнение обаче е, че един въпрос, който е важен за хората, за децата, за утрешния ден, трябва да бъде поставен на обществено внимание, разглеждане, независимо колко е трудно това. И това се опитвам да правя в работа с администрацията, да ги насърчавам, да гледат напред, да
слагат включително и конфликтни идеи на обсъждане, защото пътя да вървим напред е да преодоляваме противоречия, да показваме възможности, които имаме, от които не се възползваме по една или друга причина и да, в крайна сметка, да крачка по крачка да подобряваме средата, в която живеем. Най-вече за децата. Естествено, всяко такова предложение, всяка промяна е свързана с дискомфорт, с време за адаптация. Особено така важни за мен бяха мотивите на родителите на деца със специални образователни потребности, които учат в 10-то училище, Йордан Йовко, за това, че една такава промяна е стресираща за тяхните деца, те се чувстват добре там. Очаквах всякакви предложения. Включително така съм обсъждал с експертите тук и каква е възможността тези деца, които са започнали да учат в едно училище, независимо от всички възможни реформи, да завършат в него, в същото училище и в същата сграда, така че да няма никакъв стрес от промяната. Нищо не е невъзможно. Въпрос на организация и на логистика е. Но така, най-важното за мен от тези разговори, които аз проведох, от цялата комуникация, която така върви в общността, е едно послание, което така се излучва от различните групи, че необходимо е още време, че добре е да направим нещо в тази посока, но да е нещо по-различно, да касае едно или друго училище. Аз мисля, че сме сложили цялата информация на масата. Не знам нали до сега да е имало по-публичен анализ на цялата мрежа като материална база. Всъщност това, за което отговаря общината в образователния процес, е предоставянето на материална база на училищата. Сега всички имат цялата информация. Това е важно от гледна точка на факта, че един директор, когато разглежда постановката на проблема, разглежда само своето училище, своите възможности и проблеми. Всъщност, за да се вземе решение за града като цяло, трябва да има поглед върху цялата база и възможностите, които дават и други сгради, които има общината, които сега не се използват или се използват много малко като натоварване. За съжаление, така, това, което съжалявам в този дебат, е опита да се прехвърля напрежение върху учениците, върху децата, тези, които сега учат, за които най-естественото нещо е да гледат емоционално на въпроса, особено в първия момент. Очаквах така нивото на емоционални реакции да намалява за сметка на рационалните доводи, да има, ако искате, алтернативно виждане за това как можем да се възползваме от тази възможност, която ни дава нашата материална база. Основното послание обаче, пак казваме, необходимо е още време, необходимо е повече време.
И ако това е общото мнение, аз съм съгласен да предоставим такова време на всички участници в процеса. Приветствам създаването на работна група от директорите, от синдикатите, всички заинтересовани организации, организациите на родителите, които да разгледат обстойно анализа на това, с което разполагаме като община, на различните училища и да изготвят най-доброто предложение за нашите деца, включително, пак казвам, тези, които още не са тръгнали на училище, предстоим да го правят след 1, 2, 3, 5, 10 години. В интерес на истината, тяхната група е най-голяма като брой. Всъщност най-малко се чува техния глас, защото не са непосредствено засегнати, нямат емоционална обвързаност в този момент. Но, пак казвам, ние трябва да гледаме напред, да не се страхуваме да поставяме на вниманието на обществеността остри, конфликтни теми. Такава виждам ролята на хората, които са избрани от гражданите да решават проблемите. И съм съгласен с каквото рационално предложение излезе работната група за едно или друго училище, една или друга материална база, да тръгнем към такава реализация. Аз веднъж вече отложих внасянето в темния на Общинския съвет на това предложение. Сега ще разговарям отново с председателя на Общинския съвет. Ще отложим гледането на предложението по отношение на училищна мрежа на територията на града. Тази част от предложението, която касае другите населени места в общината, това е училище Желево и Вода, ще предложа на Общинския съвет да разгледа само тази точка. А по отношение на училищната база на територията на град Сливен, ще разглеждаме въпроса тогава, когато работната група даде визията си, представата на засегнатите институции, как можем да се възползваме от възможността, която имаме като град, като община, като общност, така да организираме училищната мрежа, че децата да учат на една смяна. Разбира се, ако това е ценно за всички нас, ако това е важно, за мен е така. Мисля, че за повечето граждани е така. За ученето на една смяна. И затова призовавам за активно участие в работната група, всички директори, всички организации, синдикални, неправителствени, организации на родителите, обществени съвети, комисията по образование на Общинския съвет, много важен орган. Още дето това е най-високия форум, на който можем да поставим на разглеждане този въпрос и да обществеността да си каже думата. Дали, как и кога ние като град, като община ще се възползваме, пак казвам, от тази възможност за нашите деца, за децата на Сливен, да учат на една смяна. Тази работна група, предвижда ли се някакво заседание да има или все още не е сформирана? Ами, доколкото знам, на заседание на директорите е поставен този въпрос. Не съм в течение как
заседава и кога ще заседава. Мисля, че имах информация, че тази седмица ще е заседава, но не мога да, не мога да кажа, не съм присъствал. Кои също са? Значи, там са поканени всички директори на училищата на територията на общината. Имах среща с всички синдикални лидери на системата на образованието, всички изразиха готовност да участват. Призовавам комисията на Общинския съвет за образование също да се включи. Добре. Отворена е за представители на училищни настоятелства или обществените съвети, които членуват родители и всяка неправителствена организация, която би искала да вземе отношение по този въпрос, да участва в това обсъждане. Има ли някакъв срок, в който трябва? Не искам да поставям срокове, за да има достатъчно време да разглеждат въпроса, колкото смятат, че е необходимо, до тогава, докато стигна до общо решение. Пак казвам, за мен ученето на една смяна е приоритет и е важно за нашите деца. Вярно е, че така като гледам състава, сигурно всички сме учили на две смени. Такива мнения чух. То не е невъзможно. Да, факт е, че сме го правили. Неправилно е, ако имаме възможност децата да учат на една смяна и не се възползваме от нея заради наши страхове или желание да не повдигаме противоречиви теми, конфликтни теми, за мен не е право. Но, в крайна сметка, всички участници в този процес, родители, учители, директори, неправителствени организации, нека да кажат какво е общо мнение на общността по този въпрос. Това, което не одобряваме, е въвличането на децата по никакъв начин в търсенето на аргументи за или против и противопоставянето на децата от различни групи или от различни училища и използването на това противопоставяне за аргумент в тази дискусия. Затова и не искам тя да продължава в този вид, като има крайен срок, за да освободим напрежението и да не натоварваме децата, учениците с тази дискусия. Това е въпрос, който ние възрастните трябва да решим във времето и за много години напред. Това означава ли, че на заседанието на Комисията по образование няма да бъде разглеждана тая тема сега? Утре ли беше заседанието? Ами да, това казах, че ще разговарям с председателя на Общинския съвет, че предложението ще остане, предложението за населените места е извън Общинския център, т.е. извън Сливен. Здравейте, колеги, Стоян Тодоров, канал 6 Луне на Кольо Милев. За мен е ясно, че има една вътрешна разпоредба на Министерството на образованието, която се касае за сливането на циганчета и, да го кажем, български деца ученици за определен период от време в съответното процентно съотношение. Но това няма да навлизам в тази тема. Но вие на три пъти споменахте термина материална база като една от целите, която да се използва, разбира се, функционално. Първо искам да питам, има ли вероятност да прозират някакви скрити приватизационни интереси, когато говорим за освобождаване на материална база? Това е единият въпрос. Второто, вие казахте, че сте изготвили анализ за училищата и тяхното състояние, брой ученици, материална база, който е изпратен до директорите на училищата. Даден обаче на 25 януари от РУО излиза два мейла
с този анализ за състоянието на училищата. Втория е коригиран. Единият е в 10.25, другия в 13.27. От РОО, не от общината. Другият ми въпрос е... Какъв беше въпросът тук с... Дали общината е разпращала анализа за състоянието на училищата от директорите или от РОО? Съответно, има ли вмешателство в отролов в дейността на общината за училищната реформа? И последно, само да попитам, ако може да ни кажете, кой е техническия съставител на предложението за реформа? Казвам директно, няма уловка, казвам директно защо питам, защото в самото предложение имаше 46 правописни грешки. Затова питам не за това. Не приемайте въпросите ми като заяждане. Сега, по отношение на приватизационни интереси, категорично не може да прозявят такива. Моето разбиране, а и законодателство е такова, че училища не могат да се приватизират. С малки изключения, в малки населени места, където няма ученици, няма бъдеще за сградите на училище. На територията на града обаче това е невъзможно. И, напротив, моето разбиране и искане е да използваме сградите за образование, а не да пустеят, както имаме сега сгради, и да, така, може би, да раждат някакви апетити в някакъв. По отношение на анализите, ние сме изготвили различни анализи във времето и така сме ги комуникирали с РОО. Те така винаги са се искали анализи на материалната база на общината. Също са правили и директорите в интерес на Този процес тече от години, той не е започнал сега. Така че кой от вариантите на анализите са изпратили РОО до директорите, трябва да отговорят те. Те са били правени по различно време, имало е корекции, добавки или пък друга тема е била анализирана. Що се отнася до взаимодействието ни с РОО? Вижте, законовата рамка на управлението на училище е такава, че на практика те са общински по закон, част от училище има и държавни. Но да кажем за общинските, но работодател на директорите е управлението по образование, не общината. Грижата на общината е да осигури материалната база за училищата и да управлява финансовите потоци, но толкова доколкото те са на делегиран бюджет, да разпределят средствата от делегирания бюджет, който държавата предоставя. Така че двете институции, община и РОО, и двете имат функции в образованието и нормално да взаимодействат, като различни са функциите на различните институции. Пак казвам, началник на директорите, работодател на директорите е управлението по образование, респективно Министерство на образованието. Що се отнася от това, кой е изготвил технически предложението, това е на общинската администрация. Много хора работят до едно предложение, няма той излиза от експерти в общината, без да да има един, който да готви всички предложения. Други въпроси? Във връзка с вътрешния протеж, имате ли готовност да изслушате отново? Макар че все още не е ясен състав, който ще бъдем с хората евентуално. Вижте, аз последно време имам право да имам нагласа да изслушам мнението на хората. Пак казвам, че съм се срещнал с представители на всички заинтересовани групи и не планирам да прекратя тези срещи. Напротив, всеки, който има какво да каже по тази тема или има предложение,
може да го направи. Казахте, че не поставяте някакъв срок за работата и за заседанията на тази комисия. Все пак, да кажем, в рамките на учебната година, как го виждате във времето? Аз ще се радвам да се готовя и много по-рано. Но... В смисъл? До месец-два? Не, казвам, че ще се радвам да се готови. Но кога ще стигна до предложение, зависи от тях, от директорите, от синдикатите, от комисията по образование. Говорейки за материални бази за училищата, искам да обърнем внимание на един конкретен пример. Говорим за сливането на начално училище Васил Левски в училището Иван Селимински. Иван Селимински разполага с 26 учебни стаи при 25 паралелки. Докато начално училище Васил Левски разполага с 12 паралелки и 9 стаи, всички знаем проекти за трите допълнителни стаи, за да може да минат към едносменен режим. Как според вас тези 12 паралелки ще влизат в една единствена свободна класна стая и какво ще се случи с материалната база, която е паметник на културата, където се помещава начално училище Васил Левски? При положение, че това е училище лично за мен, като пример, на което може да завидят много столични училища и като цяло в цялата страна. Какво ще се случи с тази материална база? Ще се използва за училище от учениците на Сливен. Поне моето желание е такова. А по отношение на организацията на това колко паралелки и как да бъдат организирани в едно училище, функция изцяло на директора на училище. Тоест, вие си предлагате, имате идея за реформа и оттам нататък оставате директорите да се оправят както си искат. Така ли да го разбирам? Директорите изцяло организират учебния процес в едно училище. Да, това е ясно. Как ще бъде едносменен режим при 26 класни стаи и респективно тогава стават 37 паралелки? Пак ви казвам, колко паралелки, колко класни стаи да използват тези паралелки, решава директорът на училището. Затова искаме тази работна група да даде предложение как могат учениците в Сливен, децата в Сливен, да учат на една смяна. Това е моето виждане за това как да учат учениците. Имаме цялата информация, имаме целият анализ на инфраструктурата и на училища, всеки може да даде предложение. Така че никога ли ще бъде представител на общината в тази работна група или ще по-голямо представител на общината? Ами, експерти от общината по всяко време могат да участват, стига да има желание от работната група да коментират с тях един или друг проблем или казус. Смятате ли да използвате оперативните програми, да кажем региони в растеж, за строеж на нови училища в Сливен? Програмата Региони в растеж е зададена като параметри и като проект какво може да включва. Там по отношение на образователната инфраструктура имаме ремонт на 4 детски градини заложен в програмата. Това е възможно да правим по програмата Региони в растеж за образователната инфраструктура. Само. А предложението до увеличение на таксите на февруарската сесия ли ще бъде разгледано? За 10 години говорим. Все още не е внесено. То търпи ли корекции? То няма предложение все още. Има неща, които обсъждаме там. Имахме срещи с родителите. Има неща, които трябва да адресираме новото предложение на родителите в това предложение, което евентуално ще внесем. Може ли извън тази тема? Какво се случва с Розова градина? Кога можем да очакваме първата копка? Разбрах, че предстои. Това, което тече в момента е оценка на проекта за съответствие. След като има доклад за съответствие от надзорната фирма, предстои издаване на разрешение за строеж. Надявам се това да се случи до края на месец февруари.
А от там нататък, когато има издадено разрешение за строеж, въпрос на метеорологични условия и кога може да се започне. Господин Пете, има ли някакви намерения по отношение на идеята за икономическа зона, за която се коментираше в района на летището? Аз мога ли да допълня въпроса? Да. Изобщо разглеждана ли тази идея съвместно с Ямбол? Тъй като според мен Сливен и Ямбол е идеален вариант, ако решим да правим нещо подобно. Като беше доста предизборна програма, като добро предложение. Да, въпросът за Сливен и Ямбол е важен. Коментирали сме го и с кмета на Ямбол, с кмета на Тунджа, че трябва да започнем да разглеждаме двата града като една голяма агломерация, в която се взаимодействат и различните бизнеси, индустрии и културни институти, и хората могат да споделят ресурси на единия и на другия град. В тази връзка така внесли сме едно общо предложение от трите общини до министъра на регионалното развитие, че имаме желание да бъде удвоен като ширина пътя Сливен-Ямбол. Там е въпрос на решение на министъра и на агенция Пътна инфраструктура, дали и кога може да се реализира тази идея. За нас е важна, за да могат още по-ефективно да взаимодействат двата града. На практика, ако ги разглеждаме заедно Сливен-Ямбол и населените места, които са между тях или в тяхния обхват, се получава зона с население около 200 000 жители, което е сериозен център вече на картата на България. Да, летището е между двата града, вярно много по-близо до Сливен, но в крайна сметка на основната артерия, която свързва Сливен-Ямбол, е много подходяща в този мислене зона за инвестиции, която да ползва и двата града, и която и двата града да осигуряват работна сила. В тази връзка имахме среща миналата седмица, ако не се лъжа, с министъра на икономиката и с директора на държавното предприятие индустриални зони, за това да поставим на картата нашето летище, нашата територия и да заявим желание там да бъде изграждана индустриална зона, като вече имаме предложен меморандум от държавното предприятие, който да подпишем общината и това предприятие за така обединяване на усилия за превръщане на летището в индустриална зона. Като стъпките, които сме коментирали с министъра, те да започнат и Агенцията за инвестиции, и държавното предприятие индустриални зони, да предлагат тази зона на инвеститори. И при наличие на инвестиционен интерес от един инвеститор, да започнем да работим с него така, че да формираме профила на зоната. След което, ако стигнем до такова предложение и желание, да създадем едно общо дружество, в което общината да влезе с терен, държавното предприятие с средства, с които да бъде инвестиране в инфраструктурата на този терен, от това общо смесено общинско и държавно дружество. И на практика с парите с капитал от държавното предприятие да създадем инфраструктура, да доведем комуникации до конкретните терени и те вече от общото ни предприятие да се предоставят на инвеститорите. Да. Това сме говорили с министъра на икономиката. И в момента разглеждаме тук текста на меморандума и ще решим как да процедираме с него.
А казвате ние, смисъл вие като кмет или заедно с Кунджер и Ямбол? Значи, меморандума е между нас като община, защото летището е собственост на община Сливен. То може да бъде страна по този договор, но безспорно това е проект важен и за двете, и за двете общини. И аз пак казвам тази идея, която сме коментирали с кмета на Тунджа и кмета на Ямбол, че това е шанс на Сливен и Ямбол да стоят много по-сериозно на икономическата карта на България, ако ние споделяме повече ресурси и се разглеждаме като един център. Знаете, че винаги при нас възниква едно такова съперничество Сливна ли за Ямбол, Ямбол ли за Сливен. Мисля, че много по-добре би било и за нас, и за Ямбол ли да обединим интересите си и да споделяме ресурсите си и заедно бихме постигнали много повече, отколкото ако всеки завижда на другия за нещо. Ето сега, например, тук ще бъдат разположени от големите маски на Ямбол за фестивала е Кухерландия. Това е пример за това как трябва да споделяме културни събития и на практика, ако гледаме културния живот от Сливен и Ямбол и го гледаме като едно, също ще има два пъти повече възможности за всички да ползват културни събития от един или другия град. Това са двата областни града, които са най-близо един от друг в България. Това е възможност, това е потенциал, който трябва да използваме. Имам въпрос. От няколко месеца върви един скандал в селата Ковачите и Младово. Вървят едни заменки на земеделска земя в по-специално лозови масиви, лозяват хора. Жалвали се и са отправили питания към поземлена комисия, оттам им е отговорено, че на времето по погрешен начин са им възстановени земите и че сега се изработва кадастрален план. Нов. Аз не знам така да се прави земеделска земя, но вие ще кажете дали сте наясно. По тази схема църквата в Ковачите се е разделила с един лозов масив от 32 декара, общо масива им е 600. На бившето училище Добри Чинтов, което е закрито, 495 декара масив на училището, е претопен по тази схема. Хората не се уведомяват. Тези, които успеят да се усетят и да разберат, са вече пред свършен факт. Просто им се дават нови граници, принуждават се да се хваща нова фирма, която да им побива колчетата, за което си плащат съответно. Дали сте наясно с това, което се случва в тези две села? Наясно съм с това, което се случва, че всеки може да се обърне към агенцията по геодезия и кадастър и да предложи, да потърси информация и в крайна сметка да защити правата си в съда, ако смята, че са нарушени. Вие не сте наясно с този проблем. Че всеки може да защити правата си с кои проблеми? Не, с тези заменки, които стават без да са уведомени собствениците на земя. Не знам за какви заменки имате предвид.